Здравейте, хора! Това е втория епизод на Бургер. Бургер. Та, както виждате, взех патладжана. Играх малко играта. Преди май стигна. С кое бях? Да, рак. Опа, извините. Не трябва да падаш. Не трябва да падаш. Ще ми провали целия сандвич. Бега сандвич. Не, what the fuck? Бум! Ехе! Ти беше на... Най... якото. Ехе. Колкото повече се изпечелва, става друг цвят. Да. Та сега ще ви кажа за едни други хора, които снимат, мои приятели. Един се казва Hacker Pro, не Minecraft Pro, другия се казва PlayerBG. Абонирайте се за тях, както за мен се абонират те. Да. И yes. Бум. Не. Ехе. Съм много добър на тази игра. Затова. Не. Добре. Добре, това ще е за епизода. Съжалявам, че е кратък и малък. Няма и 5 минути. Абонирайте се за мен, дайте по един лайк на клипа и чао! Чао!